Това е кратко представяне на Фотобуркан, в което ще отговорим на следните няколко въпроса. Защо въобще изникна идеята за създаване на подобна платформа, защо я наричаме виртуална фотографска агенция и какви са основните ползи за клиентите и фотографите, които се регистрират и които я използват. Идеята за платформата възникна от два основни проблема, които има с съществуващите в момента сайтове за предлагане и продажба на снимки. Единият е, че клиентът, за да намери точно снимката, която му е необходима и която му върши работа, трябва да прегледа бази данни, в които има милиони снимки, и този процес на търсене отнема време. Идеята в Фотобуркан е по-различна. Клиентът сам задава параметрите, на които иска да отговаря дадена снимка, като съдържание, технически характеристики, да дори и цена. И фотографите, които са регистрирани, имат възможност да качат точно снимки, които отговарят на изискванията на клиента. Така това спестява време и на клиента, и на фотографите, защото пък те не качват някакви произволни снимки, а снимки, които отговарят на конкретни нужди на конкретен клиент. Другото съображение за създаването на тази платформа е проблемът с цената, която получават фотографите в други подобни сайтове. Там ценовата политика е фиксирана, определена от сайта, и те в общи линии нямат много думата върху това колко да струват техните снимки. В Фотобуркан системата е различна. Всеки фотограф, който придобие VIP статус, това става след като има одобрение определен брой снимки, може да сам да определя цената на своите снимки, да я променя във всеки един момент, съобразно търсенето на клиентите и съобразно снимките, които качват други фотографии, така че да бъде конкурентно способен. Тоест платформата е доста гъвкава, доста ориентирана към нуждите на клиентите и на фотографите. Намесата в процеса е минимална, т.е. толкова доколкото се предоставя платформа и се изключват споразумения с фотографите и клиентите. Иначе всичко останало е диалог между тях, включително и чрез опцията коментари, която ще видите след малко. Ако отидем към конкурси, тук е мястото, където всеки един регистриран клиент може да обяви нов конкурс. Попълва се бланка, в която той дава описание какво точно иска да се съдържа в снимката, темата на конкурса, техническо описание, т.е. размери на снимката, разделителна способност, размери за печат, цветна или черно-бяла, дали да бъде обработвана на Photoshop или не. Включително тук може клиентът да посочи цената, която е склонен да плати за снимки по този конкурс. Следва кратко описание на проекта, т.е. за какво ще бъде използвана, дали за туристическа брошура, дали за рекламен материал, за постер, за банер, за етикет на продукт. Възможностите са много, за обложка на книга или на CD. След което има опция да се посочи в какъв режим предпочита клиента да бъдат качвани снимките, дали ще ги ползва ексклузивно и съответно е склонен да плати по-голяма цена, или royalty free снимки също му вършат работа. Може и да не се слага ограничение за типа снимки, след което клиентът трябва да зададе период, в който ще бъде активен конкурса, т.е. колко време имат фотографите, за да участват по този конкурс. Времето варира от една седмица до 3 месеца, в зависимост от това колко успешно му трябват снимките. Освен това има опция да качи подобни снимки, с които чисто визуално да ориентира фотографите какви точно снимки са му необходими, след което трябва да се съгласи с условията за създаване на конкурс и да създаде конкурса. Ето пример за един активен вече и действащ конкурс в момента.
ако отворим подробното съдържание, се виждат всички тези вече попълнени полета. Художествено техническо описание, описание на проекта. Тук няма примерни снимки, но пък има вече качена снимка към конкурс. Ако влезем в нея, става ясно какво виждат клиентите за всяка една снимка. Доста голямо превю, което да им даде възможност да я разгледат детайли. Кой е фотографа, размери на снимката, размери за печат, цената, която фотографът е предложил, типът, в който е предлага Relative Relief с ексклюзивни права, линкове към други снимки на този фотограф в Фотобуркан, както и линкове на същия фотограф в други сайтове. Има опция естествено за филтриране по ключови думи, за търсене на подобни снимки. Има бутон за закупуване на снимката, както и полето коментари. Тук клиентът би могъл да предложи друга цена на фотографа, да поиска снимката в друг размер, друга резолюция, друго форматиране, с или без обработка в Photoshop, евентуално друго заснемане на същата сцена под различен ъгъл, с различно осветление. Въобще възможностите за диалог между фотографите и клиентите са много, така че наистина в крайна сметка клиентът да получи точно снимката, която го интересува, а фотографът да получи цената, която го устройва. Естествено, както и в други подобни сайтове, има база данни с снимки, с много опции за търсене по ключови думи. Има индекс на най-разпространените категории, които са в сайта, т.е. най-използваните ключови думи. Има списък на фотографите, които са регистрирани в платформата. Могат да бъдат филтрирани по потребителско име, по пореден номер на присъединяване към базата, по това дали са веб фотографи или не, като за най-вече за веб фотографите има линкове към техните снимки в Фотобуркан и техни снимки в други сайтове. Тоест, ако някой фотограф реши, че за момента не иска да качва всички свои снимки в Фотобуркан, или поне тези, които иска да предлага, е достатъчно да осигури линк към друг сайт, в който са публикувани негови снимки. Клиентът може да влезе в този външен сайт, да ги разгледа, ако евентуално проявява интерес, да изпрати имейл до Фотобуркан или да остави съобщение на фотографа и така да покаже, че проявява интерес и към други негови снимки, а не само тези, които в момента участват в конкурс или са качени в базата данни на Фотобуркан. Така че наистина платформата действа по-скоро на агентски принцип, осъществява връзка между клиентите и фотографите, като им дава пълна свобода да комуникират помежду си, да определят цени, клиентите да задават точни параметри, по които желаят да получат снимки. Ролята на Фотобуркан всъщност е да осигури логистичната част на сделката, да предоставя платформа, през която да бъде трансфериран файла с снимката, да гарантира изпълнението както за фотографа, така и за клиента, да осъществи плащанията, така че да може клиентът да получи фактура, да е сигурен в плащането за това, че ще получи срещу съответната сума съответната снимка. Фотографът също има гаранция, че използвайки платформата ще бъдат запазени неговите авторски права, ще получи съответното заплащане за своята снимка и всички други съпровождащи детайли около една подобна сделка в интернет.